Аз съм Мартин Карбовски и отново извънредно се опитваме да направим нещо за Сирия и земетресението в Турция и в Сирия. Онова, което знаем в момента, е, че си тръгват германци и австрийци от зоната. Има вече, представете си, след земетресение да започнат и по Котевици, да започнат гърмежи, да започне оная малка там междуплеменна война, която се води толкова дълго време. И онова, което виждам е, без да ви се сърдим, е, че когато има официална кампания, когато всички се правят на много добри, тогава всичко е наред. Това, че когато стане дума за Сирия, май не ни се помага. И това, защото е по-трудно да помогнеш на Сирия, просто през Ливан близък помощ и знаем, 5 милиона и 200 хиляди са без дом. И на този фон някой почва да стреля за тъгъла на руините. Поканил съм моя колега, журналиста Оля Алахмет, която ни направи връзка с няколко човека там, в цялата така сложна ситуация. Имахме и връзка с хора, които бяха тръгнали с цяла линейка към Сирия обаче. Обаче не ги пуснаха, влязоха само в безмитна зона. Току-що говорихме с Веско с линейката. Той се връща, защото не може да е полезен по-надолу от границата. Здравей! Здравей, Мартин! Как усещаш какво се случи с една изключителна трагедия, една от най-големите последните 50 години? Тя е хуманитарна катастрофа, според мен, особено в тази част, която се отнася за Сирия. Точно така. Това е хуманитарна трагедия, бедствена, и с това, с което искам да започна, нашите зрители да знаят, да не политизират тази трагедия. Кой политизира трагедията? Политизира трагедията хора, които обикалят ефирите и се опитват да обяснат на българският зрител за политическата обстановка в Сирия и за нейното разделение на съответните групировки, които, както ти каза, се стрелят за тъгъла. Супер сложно е. Супер сложно е. Да. За това ние трябва да се концентрираме именно да помогнем на оцелението лелите живи и да не допускаме политизация на една такава страшна трагедия. Съгласен. Какво става в Сирия? Първо, ние сме дезинформирани. Защото поради тези междуособици, които са вътре, там не може да влезе кореспондент. Да. Съответно, кадрите, които ние ги получаваме, които ти ги предоставих на теб, е благодарение на моите контакти, които са останали в Сирия. Те са от хората от улицата. Тоест, хора снимат с телефоните, качват някъде, пращат ми на мене по WhatsApp, където има интернет, защото няма интернет. Не се сещаш всичко като падне. Така, и той телефони няма, се оказа. Много е зле много положението с комуникацията, с връзката. И затова сега Сирия се оказа абсолютно откъсната от света. В една тотална блокада. Блокада икономическа, блокада политическа. Военна. Военна. И много трудно се помага в момента в такова положение, въпреки че има много хора, които искат да помогнат както от Европа, както от Европейския съюз, така и от България. Възпрепятствени са. Не съм много съгласен с теб. Току-що Европейския съюз излиза с изявление, че не е вярно, че не помагали на Сирия. Но ти ми каза, и ние разбрахме от друго място, че конвои, камиони за Сирия не влизат, турците не ги пускат и може би се прави заради тази осложнена обстановка да не си рискуват камионите и шофьорите, да знам. Това, което ти каза за Европейския съюз, цитираме в момента официалните източници на Европейския съюз. Да. Нали? Да. Тук става въпрос за НПО-та. Неправителствени организации, да, и частни лица, които са тръгнали да помагат, да, и те са спрени. Значи, по моите източници, които стигнаха до границата, казаха, че са видели тирове с шведска регистрация, швейцарска регистрация, немски тирове, германска регистрация, чешка регистрация, полска. Те не могат да влязат. Те са стопирани оттам и в тази страшна суматоха не се знае кой ги стопира. Едни казват, че турците ги стопират. Това е по-голямата информация. Да. Други казват, че групировка, които са точно на тази част на границата, се казва Баб аль-Хауа, нали, да, които са към Идлиб, контролирана от така наречената опозиция. Ислямистите ги спират. Да, че там, нали, ако отворят турците КПП-то, онези ще почнат да стрелят. Къде е истината? Да ни пратят? Да видим къде е истината. Да отиде, нали, кореспондент, да види къде е истината. Не може. Не може да влезе журналист, не може да влезе кореспондент. Не може линейка да влезе. Това, което имаме, Вескоп с линейката, тръгва от тук, стига до там.
колко са помогнали на турска територия, ясно е, обаче те не могат да влязат по-нататък и затова се връщат, а и те се връщат поради липса на средства, също така разбрах. Да, защо поради липса на средства? Защото когато те обявиха кампанията и си дадаха банковата сметка, някой да им помогне. Те тръгнаха след като са ме чули по едно от радиата. Абсолютно на своя глава, на свой риск, доброволно. Да, някакви луди глави наши. Да, луди глави, две момчета, нали, единият парамедик, другият просто има частна линейка, единият от своя, другият от Варна, но те нямат средства. Те тръгват и така. Е, върнаха се, вече е късно. Така, защото това, което ми казаха, страшно, ето от тяхно име го казвам, от тяхно име, упълномощена съм, че са страшно разочаровани от нашите сънародници. В момента, в който официално са заявили на техните фейсбук страници, както и чрез мен, през ефирите, че искат помощ да отидат до Сирия, да помогнат конкретно на Сирия, никой и стотинка не им е пратен. Това не е нарочно от наша страна, просто така върви вълната, просто накриво върни и към Турция върни вероятно. Вероятно, но сега все пак има някакво разчупване на леда с премахването за тези 180 дни. Викахме, крещяхме журналистите от цял свят. Имахме успех. Имахме успех. Нали? Първите два дена казахме, махнете ги санкциите. Точно така. Не, че ние ги махнахме, нали? Но все пак има това. Ама така, обаче такива като нас с тебе са някъде в цял свят по един-двама такива и като се обединиме всички крещящи, нали, махнете санкциите, онези там зад океана са чули. Но 180 дни са махнати... забраната върху паричните преводи. Защото беше страшно. Имаше хора, които искаха да преведат пари, като в PayPal системата, като натиснат думата Сирия, няма е PayPal системата. Изчезва. Няма е. Блокирате на секундата. Знам, че земетресението ще мине, ще отмине, жертвите Бог да ги прости. Искам да ви кажа, че това е една от големите теми, които тепърва ние искаме да работим тук. Това е една електронна шапка върху всички човешки действия, особено тези, които едно време бяха свързани с кеш, помощи и инициативи. И сега паричните потоци ще започнат да се наблюдават, и това е малка скоба, ще се наблюдават по един начин. И ако някой не му харесва какво си купуваме и на кого даваме, той ще може да ни запушва и ние ще викаме, нищо не може да нищо се направи. Нищо не може да се направи. Кеша, ако изчезне наистина, кеша става незаконен реално. Някой си складира в джоба. Да, защото там контролираш кеша, не си ни контролирам. Там те гледат те. Виждам ги какво правят. Да. Банките как се ожесточават. Почват да искат документи. Вчера един човек дигна скандал в личните ти данни. Защото не може да си възстанови касата на фирмата. Да, НАПСА го накарах да възстановява каса. Но те викат до 10 000 лева. Идиотска работа. А PayPal, Revolut, тия неща, които мене толкова много ми харесаха и смятах, че са част от свободата. Нали? Да. В един момент те се оказаха, по-добре да бъдем предпазливи с тях. Благодарим много на PayPal и Revolut и за това, което, нали, ни помагате по PayPal и Revolut. Това е велика технология. Но в момента, когато тя е политизирана, идеологизирана, те ти казват, Сирия я няма в PayPal. Абсолютно не съществува. Нека сега да видим за тези 180 дни, да проследим как ще върват нещата. Влиза ли помощ от Ливан? Знам, че оттам така, влиза нещо. Значи, последната информация, която вчера получих, е, че самолет от Италия, ето, една европейска страна, италианците са касани в Бейрут. Вероятно са касани в Бейрут, защото през Ливан, през ливанската граница могат да влязат в Сирия, нали? Въпреки че влизат в тази част, която е контролируема от правителството, все пак ще влязат. Все пак ще влязат. Сега много хора ми зададаха следният въпрос, добре е да го изясниме, така да го обясним, нали, достъпно за хората да го разберат, как стои ситуацията в Сирия, за да не политизираме и ние с тебе, нали, предаването. Башар Асад е заявил официално, че помощите, които влизат през контролируемите от правителството места, това са Алепо, да ги повториме, Алепо, Халеб, Дамаск и този регион, ще достигнат дори до местата контролируеми от неговите противници, с които той се бори, от опозицията и безбройните ислямски групировки, които са, едни ги наричат бунтовници, други ги наричат освободители и така нататък. Тоест, той е готов, поне така заяви. Да. Така заяви, нали? Не сме му в главата, но така го заяви официално, че е готов помощите, които влизат през контролируемите от него райони, да бъдат разпределени дори нататък, защото хората там бедстват. Просто положението там е трагично, да вземе град Идлиб. Нали? Там е нещо страшно. Само да те питам, каква част от контролираните от бунтовници земи, така да ги наречем бунтовници, ако си приемем, че те са 100% контролират бунтовници, каква част е пострадала? Цялата част контролирана от бунтовници? Почти.
Почти цяла. Почти. Веднага ти отговарям на въпрос. Почти. Почти цялата тази част е засегната и където са и кюрдите, където са и кюрдските групировки. А кюрдите са там, да. Кюрдите са там, да. Кой е най-засегнатия град в Сирия? Кой е Сиринът? Защото ние имаме... Много си, има малки градчета, които аз дори не ги знам. Аз съм живяла в Сирия. Там съм завършила нали, аспирантурата си. Но те са малки градчета, които са, ще го наречем така, да ориентираме хората, около района на Идлиб. Да. Това е най-близко до турската граница, където стана епицентър, където е Хатай, Газиантеп и така нататък. Това е района на Идлиб. Там е катастрофа! Всички тези кадри, които ще там покажеш... Там е много населено. Там е населено. Там е населено. Да. И това са хора, които са останали там, не са станали бежанци и решили се да останат по домовете си. Сега там те няма дом. Както ти каза, над 5 милиона и... 5 и 200 видях сега. И 200 ще останат без, да, без дом. 5 те са милиона и 200 хиляди, не 5 и 200. Това е колкото една цяла България. Да. Почти. Нали? Това е колкото не, цяла искам България. Това да си го представите и затова поканих Оля, защото ти искам да кажеш колко е голяма трагедията. Ти трагедията си оттам, е огромна. Ти ги чуваш. Да, огромна, разбираш. Но никой не ги чува тях. Някой трябва да го обясни. Бият се, трепят се 10 години, кой срещу кого, кой прав, кой крив. Така, но... В един момент, като рухне това нещо, и сега става? И като е студено, това да падне през лятото, да кажеш, слагаме две чешафа. Времето е същото като тук. През нощта са минусови температури, през ден абсолютно също като в България и в Турция времето. Студ. Даже сняг валя онзи ден. Тези хора нямат палатки. Нямат палатки. Значи, не си мислете, че някой им е предоставил палатки. Няма такова нещо. Можем ли сега да пуснем твоя... Това е деверът ти, който говори на руски. Това той да, е... да, той е завършил, строителен инженер, завършил на времето в Москва, затова му е перфектен да. Руски, който много подробно обяснява какви ще бъдат от тук нататък материалните щети и каква е разрухата за Сирия. Да, той се казва... Али Ал Ахмед. Али Ал Ахмед от Хомс. Да. Хомс не е пострадал, зад него си има хубави големи сгради. Но имаше трусове. Имаше трусове. Ясно, просто не се виждат зад него поражения. Да, да. Но той е от Хомс, предава Ал Ахмед, нейн близък роднина на Оля. Приветствую вас всех. Это Али Ал Ахмед, инженер-строител и общественный политический деятель Сирийской Арабской Республики. Я с вами связываюсь по ситуации, которая произошла последнее время в Сирии о природной катаклизме, и это катастрофа, природная катастрофа, которая произошла в Сирии. Давно не было такой катастрофы с такой силой и с такого масштаба жертв. До сих пор, конечно, между Сирией и Турцией около 25 тысяч погибших, и еще неизвестно, сколько пострадавших. По всем данным Организации Объединенных Наций, что около 23 миллионов человек они будут под влиянием этой, то есть они будут страдать из-за этой катастрофы. Эта катастрофа взяла в Сирии более 5000 пока, по нынешним данным, 5500 человек и около 15000 человек, которые сейчас находятся в больницах. Но какие больницы? Мы все знаем, что в Сирии около 12 лет войны. И мы знаем, что эта война откладывалась на всех больницах, на всех школах Сирии. И на самом деле... из всех меньше чем 40% больниц в рабочем состоянии. И кроме всего этого есть западные санкции, есть американские санкции на Сирию. И поэтому запчасти и очень много оборудований, очень много видов, даже лекарств нету в Сирии. Эта катастрофа, она на самом деле добавила к тому, что все, что происходит в Сирии 11 лет и 12 лет, еще добавило гораздо больше страданий для детей. Ребенок, он турок или он сириец, или он, где бы он ни был, он ребенок. Женщина, она женщина. И вот эти люди, конечно, очень сильно пострадали сегодня. И кроме того, конечно, очень много семей. Мы не знаем, еще нету данных, но по данным сирийского правительства около 28 тысяч семей сегодня, по нашим данным,
которые сейчас без кровли абсолютно, без домов сейчас. Это мы можем умножить на 5 человек, мы узнаем, какая цифра будет. Около 150 или 200 тысяч человек, которые вообще без кровли сегодня. И это добавляется к тому, что происходит в деревнях, в других, потому что есть деревня, которые вообще стерлись с лица земли. Конечно, эта катастрофа не сможет Сирия сама ее поднимать и работать с ней. Нужна, само собой, международная помощь. И всегда в таких ситуациях собираются все люди, собираются все страны для того, чтобы помочь через Организацию Объединенных Наций. Тем более Сирия после 11 лет, Турция нуждается в этой помощи. А как Сирия? Сирия, которая после 11 лет или 12 лет войны. Поэтому еще я уверен, что эти первичные данные, они не самые последние, они еще будет очень много данных, которые будут показывать, какая эта катастрофа большая. Она гораздо больше, чем все эти цифры. Това, което видяхме в момента, е първата връзка с сириец от Сирия, който казва какво е положение. Точно така.